В Долна баня сме в най-голямата ферма за щрауси. Нашия домакин Елмира Георгиева ще ни разкаже какво животно е щрауса. Щрауса е мутирал птеродактил. И се оказва, че вътрешността на щрауса е по-близо до преживно животно. Но пък няма зъби. Значи не може да бъде преживно животно. Оказва се, че единствено перата и яйцата е връзката с всички птици. Разбрахме, че живее почти колкото един човешки живот, до към 70 години. Ами да, средна продължителност. Надявам се, че моите деца и внуци ще се убедят в това, тъй като аз съм вече над половин век живея на този свят. Оказва се, че те ще ме надживеят, защото най-голямата ни птица е 7 годишна. Тук са девойките. Казвам девойки, защото няма по-голяма от 7 години. След 15-та година те започват да имат някаква зрялост и през ден 16 по едно яйце. Тоест, активният живот за възпроизвеждане ще започне тепърва. Някой път са груби, но сега си играят и определено за тях вие сте нов обект. Ако могат, ваши ви кълват, но се задоволяват, както винаги, с мен. Защото виждат цветно. Любимият цвят им е жълтият цвят. Аз качам от тема на тема, но когато съм сред тях, стана проблем. Преди секунди Дея направи вече първата беля, глътна част от микрофона. Гладни ли са? По-добре. Или по-скоро любопитни? Много любопитни, закачат се и като доказателство, че трябва по-внимателно да се отнасяме с тях, защото любопитството някой път им става досадно. Имало е случаи, които след 2-3 дена си взимам обица. Те са бижутерки, аз си ги наричам бижутерки. Всяко лъскаво нещо представлява обект на вниманието им и го доказахме преди малко. Заради това е по-добре да ги храниме с зеле. Щраусите са високи, около 2,50. Интересното е, че големият им ръст не може човек да забележи, когато са в спокойно състояние. Двата момента, когато можеш да забележиш колко са наистина високи и доказателство, че те са най-големите птици в света, е когато са уплашени. Той рита 3 пъти по-силен, ритника е от коня, а коня е 2 пъти по-тежък от щрауса. Този удар е единствено защитното оръжие на щрауса, за да оцелее в естествените условия. А лъвовете и гепардите са техните врагове. Тук е Ангел. Иванчо е в 3-ти коридор. Кирчо е в 5-ти коридор. Най-отгоре е Данчо. През коридор, за да не стават прословутите щраусови боеве и да се избегне риска на човека. Сега шапката на оператора отиде. Нека да я спасиме. Аз предлагам, докато не е станало така, че да изчезне. Не няма да се осмеля, ще остана без копчета. Определено. Ще присъствате на женски бой. В момента лидерството е на Здравка. Здравка е една от основните женски в стадото. Това е женски бой. Те се скубат, кълват се по главите и си съскат. Това е един от малкото звуци, които издават щраусите. Те са нями птици. Говорят чрез крилата си. Щраусите се свързват с невероятна потентност. Едно от малкото животни, които правят секс за удоволствие. Ангел ни е рекордьора. Той е нашата гордост, защото като включим инкубатора, за 1 месец ние сме сигурни, че почти всички щрауски ще бъдат оплодени. Той спокойно се справя с 10-12 женски на ден. Когато вкараме мъжки в общото стадо, женските, видяхте, не само заради зелето, особено пък и за мъжки могат да се скарат, но важното е коя женска ще хареса партньора си. И тогава кляка долу на земята и става възможно оплождането на мъжкия от женската. А причината да нямат някои от щраусите на трътките си пера е точно този секс, който се прави чрез качване на десния крак върху женската. Женската кляка долу и започва един невероятен танц. Това е прословутия танц на любовта. По същия начин ви говорих за сексуалният акт, т.е. правенето на секс. Едно към едно е. Качва се върху женската, а сега поради липса на
ухажорки, той ухажва и зойчето.